за днешната среща, в която аз ще взема отношение, е през конференцията, дадена от представителите на политическа партия ГЕРБ, и ще се опитам колкото е възможно по-малко да използвам тази дума политическа партия ГЕРБ от уважение към хората, които са гласували за нея. Затова ще говоря с имената на хората, които няма да бъда толкова груб като тях, да използвам такива думи като лъжци и така нататък. Във връзка с смяната на господин Захариев, който е вече бивш директор на напоителна система. Може би думата напоителна система предизвиква асоциации в много хора с тръбите, които бяха извадени, с това, че напояване на практика няма в нашата област. Но се оказа, че това е едно от най-богатите предприятия, държавни предприятия. Откъде разбрах това? Аз като ресорен заместник областен управител изисках от господин Захариев да даде един отчет за работата, която е вършил като директор. Ето го отчет тук. След което малко ще коментираме по него. Аз извиках господин Захариев и се очудих от неговия депутизъм. Защо? Ще разберете. Ето тук са въпросите, които ако искате, после ги вземете. Само ако ми позволите, ще прочета няколко абзаца от неговия отчет. През пролетта на 2013 година проведохме редица срещи с потенциални водоползватели, арендатори, кооперации, частни сдружения и частни стопани и запознахме с условията за провеждане на поливния процес. Обаче тук въобще не е ясно с кой е правил тези срещи. Няма нито едно име на фирма, нито едно име на сдружение, нито едно име на кооперация. Подписал е договори за поливане на 372 декара миналата година. 372 декара, не знам за територията на областта, като имате предвид, че напоителни системи врат се отговаря за областите Монтана и Мини. Просто нещо много смешно. Знам само, че тук в нашия край има тютюнови производители, които поливат по 7-8 хиляди декара, такива има и в Монтана. Сигурно сега за първи път ще чуете, че напоителни системи имат като собственост две водно-електрически централи, които също не са работили, защото очаква да подпише договори за напояване. Но в същото време двата частни веца, за които напоителни системи подават вода, са работили. Като задача си я поставят, трябва да задължим водоползвателите да си сложат водомерни устройства, както да е съгласно изискването на разрешителните им за водоползване. Значи на базата на това, че ще сложат такива измервателни уреди, те са получили тези разрешителни, които господин Захариев не си е мръднал пръста да направи нещо по въпроса. Самият той казва, нашите резерви са в огромната собственост, която стопанисваме и в разширяване обема на страничната дейност за сметка на ДМА, които в момента не се експлоатират. Виждам аз, че като собственост имат комбайни и трактори, виждам също така, че те не са работили. Аз викам, това сигурно са някакви машини стари или форчи, които останали от време, но оказва се, че това са кейсове, дойци. Господин Босашки ще ви обясни по-подробно, ако ви интересува, но въпросът ми защо тези нови машини не са работили, той ми отговаря, ами аз не можах да намеря работа за тях. Тоест, това е великия така, човек, който ГЕРБ са го предложили. А защо са го предложили ГЕРБ? Защото ще цитирам господин Витов, бих се задоволил да кажа, че преди да го предложим,
е бил изключителен професионалист. Предприятието 2013 година завършило с финансов резултат загуба в размер на 741 000 лева, а за миналата година са били 1 071 000 лева. Това е 1 071 000 лева. И ми е много интересно, когато поливаш 320 декара, как ел. Енергия плаща за 221 000 лева. Като задачи си поставя, след като вече е приключил напояването, успешно завършване на поливен сезон 2013. Не знам какво има предвид. Решаване проблемите с монтиране на измервателни устройства на контрагентите ни, на които подаваме вода за енергодобив. Предотвратяване на кражбите и дъра-дъра, нищо. Ще продължим да търсим контрагенти в посока на отдаване под наем на селско-стопанската техника и автотранспорт. И това според господин Литов е изключителният професионалист, който беше махнат от напоителни системи. Сменени са и други директори, които също са дали подобни отчети. И понеже аз съм тук с чувството за отговорност към хората, които са ни избрали и са ни поставили на тези места да работим, ви казвам, че за всеки един от тях ще бъде дадено обяснение защо така се случва с него. Тоест, вие сами виждате и разбирате, че това не е самоцелна смяна, че ние, на мен ме очудва факта, че първият месец, в който постъпих на работа, служителите, които влизаха при мен, първата им дума, след като прекрачиха вратата, беше: аз не съм член на ГЕРБ. Аз се чуда, викам, кой ви пита сега въпрос. Просто. Дори мога да ви разкажа един случай от, с Слави Георгиев. Сме семейни приятели от много години. Един ден на кафе Девил, на руски, пием кафе с него. Вечерта депутата от Мездра, както беше наш Рашев, но се обажда 8 пъти му звънял да му пита, той знае ли как е назначен и защо с председателя на ДПС пие кафе. До такава степен се беше изродило това нещо, за което сега те се чудят и говорят абсолютно глупости. Да, казвам глупости, ще говорят, защото техният начин на изказ, аз мисля, че е продиктувано това, че са работили дълги години в полицията. И двамата са пенсионирани полицаи, и общинския председател, и областния. През своята кариера, добра или лоша, не знам, не мога да задавам оценка, те са задавали само въпроси. Това са хора, които са водили разходи. Те не могат да говорят от малко. Може би това дава отражение и на техния така най-главен, който постоянно пита защо така, защо онака и не дава никакви решения за нищо. Освен това, приказките това държавна сигурност, оня не е. Ето тук, това е достояние на медиите, вероятно всички го знаете, има справка за господин Литов. Той е работал на щаб в трето управление на службите за сигурност с заповед номер К-32-32, 29 септември 1989 година, не означава да разузнавач. Но да го оставим това, ако желаете нещо, може да попитате новия директор на напоителни системи нещо, но смяната в никакъв случай не е продиктувана политически причини. И не ни интересува от коя партия е бил, защото по презумпция може да помислим, че господин Мусашки е бил член на ГЕРБ, тъй като е бил дълги години преди, по времето на техното управление, заместник управител на вилата на ЕЦ. Там са заплата 3000 лева, няма как да станеш, ако нямаш протекция на някой. Така че господин Мусашки седи на този стол директорски, за това, че е показал други качества като управител и мисля, че ще се справи с тежките проблеми, които имат на напоителни системи.
Имаме въобще потенциал това предприятие, което е в национален етап, това се казва страшни неща. Имаме ли тук, понеже сега днес климата най-висше ръководни кадри преди да бъдат уволнени, днес е нагледана мярката с заради точно това безстопанственост по отношение и икономически неизгодна продажба на бракувани тръби. При нас има ли такива бракувани тръби? И въобще жълтите да бъдете някакъв вид материалната. И какви са тези въпроси? Вецове и части? Беше, сега ще се кажем, че направите които не са тени хубава визия. А, директор. Както да е? С решение на съвета на директорите, относно господин Захариев, аз не мога да кажа нещо друго, значи при да бъде избран за тази работа, той е освободен. Той има договор за управление, прекратен му договор за управление и тук нататък нещата ще са си в ръководството в София. За потенциал на предприятието може да говорим доста, защото хиляди на пътни системи са над 20 няколко милиона, говорим в републикански мащаб. Принципал на който ни се е Министерството на земеделието. Вчера бяхме на среща с министър Греков, първата в 10 часа. Поради ангажимента на министъра се проведе втора в 16 часа. Той се е ангажирал с това за работниците да си получат заплатите за края на годината. Проблемите за всички е видно, че от разминаванията, които се получават при извършване на мероприятия, които са вменени на предприятия на плътна система, но за които не се получават пари от държавата. Тоест, преди управлението на господин Дянков, като министър на финансите, държавата е субсидирала някои от дейностите, свързани с вредните въздействия на водите. Специално ние поддържаме язовир Огоста в Монтана, който е съоръжение с изключителен капацитет, който е категория клас 1, нещо, което се наблюдава и е стратегическо. Така че поддръжката само на такива съоръжения, тук са, те са много. Имаме помпени станции, в които работят в Козодуй за обновяване на АЕЦ Козодуй. Проблема с сайтското и не е вече така, защото ние като субекти и там сме си уверили нещата, но за другите, които държавата ги е разменила, след като господин Бенко става министър на финансите и казва, няма как да получавате пари за дейностите, които сте извършили. Не ги вършат. Това е било съветвано, доколкото аз знам, не съм присъствал там, в момента трябва да учите от нашите нови ръководители в София. Докато пък министър на земеделието, който беше наш съграждане, Мирослав Найденов, тогава е казал, вършете ли тия работа, ще намерим форма и представя нас са натрупа и тия задължения. Тук нататък трябва да се работи, за да се излиза от положението. Аз мога да изчета колко съм наклона. Това за цялото предприятие няма информация. Това е републикански нещо. Приходите към време на месец девети, като се има предвид, че не са постигли всичките документи и пари, които има да взимаме, ни възлизат на около 500 хиляди лева. Разходите, пак говорим, че не са постъпили всички, защото не влиза с активистите и заплати на хората, са 1 милион и 280 хиляди. Но, наред с тези неща, на които не сте, има вземания, които са произведени около 450 хиляди. Една част от тега вече се работи по тега, защото са минали през тези инструмента. Най-тежките се съобщава Георги Дамиан, от нас са извършени строителни работи за 150 хиляди. И така, според мен, предприятието има цялостни нещата, свързани с
финансирането, което е на държавните мероприятия, да бъде решено. Машините, които разполагаме, са, имаме и добри машини, имаме и много стари, но всичко това е най-големко, да е върват по диги, черни пътища. Предприятието с търговската си дейност не може да получи такива резултати, че да бъде на печалба и да си позволи без помощ от държавата да работи. Да, един въпрос. Да. На времето имаше един политик, лекар, уважаван, който казваше, че заварват новите управляващи, обруля на държава. Вие давате ли си сметка сега, обрулено предприятие ли оглавявате и каква е вашата оценка за състоянието? Сядания от седмица беше ми първия ден. Пристигнах след това, защото бях при изпълнителния директор господин Василев в София. В четвъртък имах възможност да подскоча до клон на Монтана, това е хидротехнически район Монтана, за да се бъда. Господин Банчев ме информира да проверя за машините. Действително такива машини има напълно оборудвана комбайна с двата вида хедера. Това е клас доминатор, която стои и противоречиви неща до шоу, и завърт ми по телефона, но има ни казва, че комбайна е платил, но определени хора не са плащали, и казва, че не е излизал от 3 години. Трактори от порядък на 350 магнитски сили, кейс, тойц, които седат също заключени там. Те са съоръжени с модерни селки, с обучателни клубове. Тази техника стои и не се използва. Ако може да кажа по този въпрос две думи, в никой случай няма да изпадаме в такава риторика. Вижте ли те така направиха, напротив. Ние ще се опитваме да направим всичко възможно, това предприятие да заработи. Ако има виновни, има си органи, които да следват. Трябва ли се занимават с господин Захариев или не, не сме ние тези хора, които ще го правим. Но тук нататък, ако те не бяха направили тази пресконференция, нямаше да го има и този разговор. Няма да изпадам, пак казвам, в подобна риторика. Ще вървим напред и ще правим всичко възможно. И ние като представители на държавната власт да помагаме на такива предприятия, да могат да се възродят и да заработят. Това е. Сега беше пръстена. Първо, ще поискате ли финансови ходи? Да се видите какво е състоянието в момента на плана. И второто е, имат задължения за заплатите тук към хората, които са към работещите? Заплатите за до сега са изплатени. Заплатите задължения има в началото на годината, но предизборно, говорим за извънредните избори, са получили там теглен и нова драфт от Дебанк, за който вчера министър Греков предизвомира, че като го разгледа, да установи, че са на изгодни условия. Нямам представа, по това не се работи от това предприятие. По принцип не хареса нова драфта, като форма да се работи с нея. И сега, в днешно време, към работниците има да се изплаща заплата, която министърът ни уведоми за един месец само, да, само тя е дължима на правителството заплата. Тя ще бъде изплатена до 10 дни максимално. За клон Враца това е нещо от порядъка на 180 хиляди долара заплата. За клон Мизия говоря вече. Проверяйте Враца. Като тук включваме всички специалисти, които са видим до... Ние имаме бази и работим на територията на Плевен. Това, което е водено от главното, нещата, които са ни показани,
на този етап ние ще си правим едни вътрешни режими. Защото смятам, че проблема не е толкова бил в някакви групи отношения на чисто и закарите, колкото това, че не е имало желание да взема отношение по някакви въпроси. А всеки един от отделните задължения, от отделните звена по-мости, ще бъде проверяван. Защото може някои неща да са се случвали без знанието на... Значи за там, където са извадени терапии, всичко ще се е случвало със знанието. Тя с незнанието не се получава. Отиват, намират помпа на станция, която не работи, а имаме такива помпени станции, които те повече нарушава на средата, защото те не работят 10-15 години, а има назначени фирми СОП, които ги пазват. По-пазване, след като тръбите са изварени, те няма да тръгнат скоро, а там имаме някакви сложения и дават на 1000 лева на месец да ги пазят. Ще бъде за кратко. Значи ние след като демонтираме оборудването там, където няма да имаме поливане. А в другите планове, всеки един сега. Хидротехническите райони са няколко. Бяла Слатина, Монтана, Видин, Лом, Козодуй. Всеки ден се работи и целта е да се работи там, където работниците не са си получавали заплати и нещо не са работи, иначе явно ще бъде виновен преки и ръководител. Но за сега още... Аз не имам даже служебен телефон. Все още, въпреки че ваме на една среща с работници, но обещах, че те ще бъдат първите, които ще научат много време, за да могат по всяко време да ни се опажат, ако възникне някакъв проблем с някои от ръководители. Ръководители, инженери, конкретно, доста. Администрация, че те са си нужни хората, става по всичко. Това е няма и такива сигнали, че някой не си работа или че отклоняват работници за това. Вие техните, главно, техните си отклоняват за това. Работници ще имат телефона и за да мога да бъда информиран от тях, а те не са много добре настроени към сегашните си ръководители. Мисля, че сега сме скоро имаха синдикални действия пред Министерство на земеделието преди 20 дни, но може би за това. Не искам запис, просто искам да ви кажа, че все пак мобилните напоителни системи в света, както разбира, нали, за някаква дълга. Значи напоителни системи имала земя под аренда в Монтана 18 000 декара. След като идва друга власт, тези договори се отдават на дата, който имаше някакви предпределител, да, и той и разима тази земя, голяма част от нея, иска да доста на едната култура и сделки. Вие смятайте как се случва това. И Захарев, харесва ли се, не ли, честно ли е, не ли, добър ли е, лошо ли е? Не, земята е взета от аренда на напоителни системи от хора. Аз не имам предсадата това, това може да се скъчва от централната си чекуя. Значи, те са взели земята, имат оборудване да обработват, оборудване, говоря комбайни, трактори, всички работиви машини да бъдат обработени с тези 20 000 за да печелят и те. Остатъчна дейност. Обаче първо и взимат резервата. Това е търговско, значи, това е стигало до 8 000 лева печалба от съвършопанска.